Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. И ние сме тук, за да ви представим нещо ново, което се случва с нас. Да, след дълго колебание и чудене и опити и така, най-накрая се решихме да започнем допълнителен бизнес. Да. Който ще е? Свещи! Ще произвеждаме свещи. Но, тук има едно много голямо но. Произвеждане на свещи, нямаме предвид произвеждане на свещи на поточна линия, а произвеждане на свещи с нашите четири ръце. Свещите ще бъдат хендмейд, ще бъдат направени от соев восък и много красиви, със сигурност. Да, имаме и подложки, имаме съда, които пак ние си правим, по-точно си правя. Те са от керамична пудра, която пак е екологична, няма допълнителни примеси и така нататък. Общо взето това е отдел керамика, аз съм отдел свещи и восък. Така сме си разпределили задачите. Да, като няма да се спреме само от тук, мислиме да се разрастваме във времето. Но започваме с нещо малко, нещо, което вече сме пробвали, нещо, в което сме сигурни, че ще ви хареса, нещо, което на нас ни хареса най-вече. Да. И да, по-скоро надяваме се и на вас да ви хареса това, което правиме. Искаме да има частица от нас в вашите домове и наистина да е нещо, което е създадено от нас. Пак казвам, да не е на конвейер, просто наистина ние да сме го пипнали, направили и то да е стигнало до вас. И естествено, да ви е харесало. Нашият бранд се казва EMS House of Art. Това е това, на което се спряхме. Буквите са инициалите на Еми, Мими, Сава. Нищо, че го се казва EMS, а просто на английски се изписва с нашите инициали. Да, по-скоро сме го като абревиатура на английски и така си го изговаряме. Да. Да. House of Art, защото наистина ще е дом на изкуствата, няма да се спреме само до свещите, поне такива са ни бъдещите планове и идеите ни за развитие. Да, като цяло искаме да правим още много неща, но въпросът е в това, че трябва да ги съчетаме все пак и с бизнес, който имаме в момента. И затова стартираме лекичко. Лекичко стартираме, плавно, да видим на къде ще ни издуха вятъра и така. Да, нашият сайт ще го виждате през цялото време на вашите екрани. Също така ще има линк долу в описанието на всичките социални мрежи на бранда, защото той има отделен TikTok, има отделен Instagram, където аз естествено ще да, споделям... Аз съм по-скоро по други работи. Да, където ще споделям повече информация за това как правим продуктите, защото както споделяме нашият живот, кое как сме направили, нали, какво правим и така нататък. Така ни се иска и бизнесът ни, този, който развиваме, да виждате всъщност как става, как тази свещ я правим и стига до вас. Това е идеята на отделните социални мрежи на бранда. В нашия сайт ще видите не много голямо количество продукти и разнообразие, но само за момента. Защото имаме идеята да правиме нови и нови свещи специално за тях. Говорим, преди малко казахме и за другите начинания, които искаме да развием. Но свещи ще има още модели, ще има за поводи, комплекти, тематични дори за 8 март, макар че тази година го пропуснахме, за Великден и така нататък. Така че следете сайта, просто следете социалните мрежи. Там ще обявяваме абсолютно всичко и всеки нов продукт, който произведем. И така, приятели, това беше нещо много важно за нас да го споделим с вас. И ще се радваме, ако ни подкрепите. Абонирайте се за нас. Разбира се, неделя очаквайте влог, защото това видео, естествено, не е в неделя. Но очаквайте влог точно в 10 часа. И така, ще се видим. Благодарим ви отново за подкрепата. И до нови срещи! До нови срещи! Чао!